Здравейте, хора! Добре дошли в канала на Цвети, където видеята са не само хубави, ами много хубави! Днес ще правим едно предизвикателство за мъжете, да разберем нали знаят колко струват женските продукти. Ще им кажем някакви женски продукти и те трябва да отгаднат колко струват. Как се казва това? Женско предизвикателство. Тя споделя ли ти кой колко струва по принцип? Не, защото ме боли главата. Как ще ми споделяте? Колко струва една обикновена ластичка за коса? Какво? Ластика за коса, човек, продава се. Не, какво лече? Аз знам, ама такава дет си купи преди една седмица и така дет си купиш по принцип, защото с нещо отвънка, с плат ли е? с черна. Ама значи те са много бройки. Да, че са много бройки за лече. За лече. 10 стинки, 10 за Значи така, между 10 и 20. Не, аз казвам, че говориш за тези, които се продават на много, на вързанки. На вързанки. На вързанки. На вързанки с вързанки. Абе като чесън, дето е на ластичка. Нали в 10 броя, нали? 10. Да. От китайски магазини или от... Говорим за една ластичка или за самото комплектче с ластички? Добре да комплектчето. Едно левче. Едно лепче. Толкова е. Приемаме го за вяра. Аз съм се взимал за левче. И аз съм ти взимал за левче. Колко струва една орхидея? Това е за В саксия ли? Да, в саксия. Малко красена ли? така хубаво. Красена, как украсена. Те разбирам. Какво говориш? Как украсена. Ако ти се доверява. Да ми се пресъбавам. Това не е ли? Да, бе, то няма ли някъде цена? Колко ценявате това? Ама с саксията ли? Внимавайте, моля ви, с цветето ми. Добре, доверявам се, кажи. 30 лева, капа. Да, мисля, струва ми се разумно. 20. Да, по-скоро от 20, обаче... Зависи от къде Мали. купиш. Зависи от Ако е лозенце, Лозенец даже и 40 могат да я вземат. Приемаме го, защото е разумна цена. Добре. Не сте супер далеч от истината. Колко струва моя лак за ногти? Това е въпрос. лакът, на който си намазана или целият маникюр? Целият маникюр. Целият маникюр сега се бива на манипулация. Да, На манипулация, така ли се казва? Приемаме ногтите. Изгражда ли са ги? Не. Защото това е много по-скъпо. Май пара всичко се. Знаем много. Цвети много си добра. Ма чакай, това е френски маникюр. Аз не съм мисля, че като... Ма чакай, това е френски. Това е френски маникюр. Френски, френски, с беличката френски. Това ли ти? Защо мислиш, че много много? Аз мисля, че просто ти да говори ти е така. Всичко Добре. се Добре. Не, аз това няма... На това виждат тестостерона и ясното му падна. Няма много. Това е френски маникюр. Чакай, това е френски. 30. Това е френски маникюр без изграждане. Това е толкова мило. Искам само да питам, Без. преди това имаше ли лак и сте ти слагали и основа и след това лак? Всичко. От до. Той е next level този човек. Би казал 30-35. 30 лева. 20. Ама чакай, тя ти е била приятелка, защото това ти е било толкова. Не ми е приятно. Аз си смене. Колко струва да отидеш на козметик? Какво прави козметика на лицето? Почиства ти лицето. Човек там е на зони. Ама какво Ами на почиства? Сони. Не. Изини си много напред. Аз умирам. Папката е уникален. Аз умирам. Защото има зона лице. Цялата си сериозност, човек там е на Сони. Аз умирам. Има зона подмишници. Аз съм Има зона... Как се казва? Аз си тръгвам от видеото край. О, не мога. Ама чакай, какво на лицето? Добре, пак и това е козметик за лице. Ама какво прави на лицето? Какво прави? А, не е такава пилация. Изобре, 50 лева. Стоп, Ама чакай, ама какво пупки ли си иска? Какво прави този човек? Не, 50 лева, обути да прави. О, моля ви, спрете да говорите, защото да правите това. Не е 50. 20. Това много ефтино е! Може да питате нещо бонус вие. Добре, моя мина. Колко струва това? Добре, сега колко е голямо? SD карта, 128 гигабайта. О, 119. Съвсем точно между другото. колко струва? Един среден акумулатор. Да. Не много силен, не много слаб. Аз ще я казвам. Аз мисля, че има... Аз знам. Един И това го знам. Май. Знаеш колко струва един акумулатор? Мисля, че е към 300 лева. Не. 200. Не. 200. 350. Е, акумулатор, тя колата ти е необходимо много да се движи. С акумулатор не е. Цял акумулатор е двигател на колата. Да, ти ако нямаш акумулатор, нямаш кола. Не Ма ми според зависи. 250. 500 лева! Не, стига. Не, 500 е много. Акумулатора не е ли всъщност за движещата част на колата? Значи основната част на колата.
Значи, Абе, акумулатор, това да се зареже, знам какво е едно, като Да, бе. дето Да, държиш. да. За това. 250 лева. Не. Много е, 150. Колко струва един час да играеш футболна игрища? Това е добър въпрос, да, айде. за един отбор трябва да е 11 човека. Значи 22 човека, примерно, ходят да играят и горе-долу си разделят, примерно, по 10 лева. Това е много пари. Според мен дайте към 60 лева максимум. На човек. Не на човек. Точно. Познаваме се явно, не знам, ние да се познаваме. Пак и ние се познаваме с теб. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за техния канал, абонирайте се за моя канал на Павката и чака за мърч. Ето ги мърчевете всичките тук. Оставете коментар, кой е спечелил според вас, кой повече познавам. Оле! Кажете, че Павката знае супер много неща за жените. Да, И че му надувам явно главата, ще спра, обещавам хора, повече нищо няма да му говоря. И така, за предишното видео насам. Чао и до скоро! До скоро, инстаграмите, долу в описанието. Чао! Чао!